Добър ден! В този момент поздрав на всички, които се намират по Черноморието. Днес времето там ще е преобладаващо слънчево. Ето такова, каквото го виждаме и на север. Температурите ще са високи до 31-32 градуса по южните брегове. Вълнението незначително. Морската вода вече е около 20-22 градуса. Смущенията по морето се усещат много по-лекичко. Преминава една грамотевична буря буквално за 20 минути с интензивен валеж и тук-там с градушка, разбира се. Такава опасност има за днешния ден. Има я обаче не само там. Има я в много райони на страната, предимно западна, централна и някои части на източна България. Там ще са по-локални явленията. Разбира се, подобни неща са по-интензивни в часовете следобед и вечерта. Развива се грамотевичната активност. Там, където тя е най-мощна, обикновено пада и градушка. Температури от 30 до към 35 градуса през днешния ден. Качваме се сега малко по-високо в планината на около 1048 метра, където е връх Околчица в Врачанския Балкан. Днес, както там, така и на други места в планинските масиви на Западна и Централна България, ще има условия за по-мощни грамотевични бури с интензивни валежи и с градушки. Няма да е студено, напротив, температурите по най-високите върхове у нас ще са около 15 градуса в ниските планински и предпланински райони, като Врачанския район, да речем, температури до 23-24 градуса. Поглед към понеделник. Утре най-голямата неустойчивост във времето на целия европейски континент ще е в нашия северозапад. Очакват се доста експлозивни валежи в часовете следобед и вечерта. Като цяло в следващите дни тази неустойчивост ще се запази до към сряда. След това от четвъртък нататък явленията ще са много по-локални по обхват и съответно по-оскъдни като количества. Температурите запазват летни стойности, леко се понижават в средата на тази предстояща седмица. Такова ще е времето.